Значи, здравейте, майнкрафтъри, аз съм Мале99 и правя този клип в YouTube, защото... Чакайте, защо? Сега забравих. Да, защото нямам такова. Зарежи. Нямам такова... не ми се играе да го коментирам, разни глупости. Така както бях. И сега, както ви обещах в личния епизод, ще правим... Не, това е четвърти епизод, не знам кой е. И ще правим фермичка. Така. Сега, давайте да тръгваме да я правим. Така. Ето виждате тук пак някои тъпи подобрения направих, които са важни. Ето виждате, само съм оградил тук, нищо особено. Фермичка за шугъркейн. Там са саплингите, тук няма нищо ново. Общо взето е това. И сега правим фермичката. Ето. Сега. Само го измисля. Аз съм почнал тук да я правя. Така. Само да го измисля. Така. Ето. Значи това дърт всъщност няма да бъде къде да е. Ще бъде ето точно така. Така. Сега това така, това така, това така и това така. И сега тук слагаме такова дъбица. Значи ще вземем още. Така. Как се взима водата, не е истина. Ето сега ще сложим още. Че ето. Даже няма нужда да слизам. Но все пак. What the hell? Ох, как съм напомнил. Така. И така, тук става така, да. Сега ги посеме. Ето така. Значи доста съм събрал. Не доста. Пак е нещо. Всичко да не. Сега тук това дърт махаме. Слизаме долу и поставяме ето този. О, мага, чакайте се обърках. Това така. И се качваме отгоре. Значи едни такива сложни истории правя, като как и да е, на око ме. Как се казва. Ето. О май гад, бе, пак ли да направих това, бе? Направо. Ето. Така. Сега. Това тук ще бъде ето така. Става. Да правим едно нещо. Да. Значи, ето. Всъщност може епизода на YouTube. Не знам, сигурно ще е в YouTube. Ето.
Колко съм изобретателен само. Фрайга Дрей е пълен. Добре. Добре. Значи тук ще сложим едно и сега вече. Така. Да, ще остане едно. Ето, значи това ни е фермичката. И това ще е епизода. Евентуално. И да. Там е един скелет. Отивам да го тропам. Тук да е. Ах ти мръсник такъв. Така. И това е. Сега ще обърнем шугаркейна. И свършваме епизода. Който стана много дълъг. Едвам чето. Омага. Мале, ще се разтъпвам. Нищо. Значи, ето това е. И надявам се да ви е харесен епизода, фермичката и чао!